Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето и водещите теми. Синоптиците отново на протест искат отделяне от БАН. Агенцията по храните проверява обектите за млечни продукти. И още. Антраксът покосява животновъдни ферми във Франция. Служители на Националния институт по метеорология и хидрология излязоха на пореден протест в София. Причината – постоянният недостиг на финансиране за оперативната дейност, който поставя под въпрос работата на института. Недоволството е и срещу ръководството на Българската академия на науките, която разпределя неадекватно бюджета на академията и ощетява синоптиците. Протестиращите са обидени и от ниското заплащане на труда им. Настояването е НИМХ да бъде изваден от структурата на БАН, като институтът придобие статут на самостоятелно автономно научно-приложно звено със собствен бюджет от държавата под директното управление на Министерството на образованието. Заплатите на повечето служители са малко над минималните за страната. Те работят и със стара техническа база. Анастасия Стойчева от 18 години е синоптик. Количеството информация, с която сме разполагали назад в годините, фактическа информация, т.е. реално стойностите на различните метеорологични параметри от различни части на страната са били в пъти повече в сравнение с сега. Поради недостатъчно финансиране, много голяма част от наблюдателната система на Националния институт по метеорология и хидрология се закри. В това число, мисля, че най-много пострада агрометеорологичната мрежа. Имаме и колеги агрометеоролози тук. Те правят прогнозите, агрометеорологичните прогнози на базата на нашите прогнози, на базата на синоптичните прогнози. Знаем, била съм свидетел с каква информация са разполагали преди години и сега с каква информация разполагат. Агрометеорологичната дейност на института е буквално съсипана, а тя е изключително важна за земеделските производители. Възмущават се протестиращите. Ние, освен прогнозата, която даваме за развитието на културите, също акцентираме и на най-подходящото време за третиране срещу болестите и вредителите. Нашата дейност е изключително важна. Трябва да се подпомогне, да се развива, защото поради липса на финансиране беше редуцирана агрометеорологичната мрежа до минимум. А кадри не се създават от днеска за вчера. Ние обучаваме млади хора и поради лошото финансиране недостатъчно работят известно време и напускат. Премиерът Бойко Борисов даде нов ултиматум на протестиращите от НИМХ и ръководството на БАН. Призова ги най-накрая да си решат проблемите или в противен случай той и държавата ще им ги решат. Припомням, че премиерът даде крайен срок на двете страни да се разберат. Той беше 22 август, решение обаче няма, което предизвика протеста. Шествието тръгна от централата на БАН, като стигна до Министерския съвет. Продължаваме на тема климат. Все по-високите нива на парникови газове в атмосферата, особено на въглеродния диоксид, ще намалят ценните хранителни вещества в някои от основните суровини, смятат учени от университета в Харвард. Оризът и пшеницата могат да загубят до 17% от желязото, цинка и белтъчините, се посочва в изследването. Подобно развитие ще засегне най-вече хората в Африка, Югоизточна Азия, Индия и Близкия изток, посочва ръководителят на проекта в Харвард. И в момента има милиарди, които гладуват и страдат от недостиг на важни хранителни вещества, а именно за тях ситуацията ще се влоши още повече, смята експертът. Екипът е изследвал въздействието на сегашните вредни емисии върху 225 различни растения в 151 държави. Учените стигат до резултата, че 2% от световното население –
т.е. около 175 милиона души, ще страдат от недостиг на цинк. От тях 50 милиона живеят в Индия. Цинкът е важен елемент за човешкия организъм. Когато липсва, има риск от малария или белодробни инфекции, особено при деца. Заради по-високите нива на въглероден двуокис, 122 милиона души няма да получават достатъчно белтъчини, които са от голямо значение за растежа. При повече от 1 милиард ще се появи недостиг на желязо. 80% от участвалите в онлайн допитване на Европейската комисия за лятното часово време искат премахването на смяната на часовника през пролетта и есента. Повечето от тях настояват часовникът да е с 1 час напред от астрономическото време, за да може светлата част на деня да е по-дълга. В стартираната преди 2 месеца анкета участваха близо 5 милиона жители от Европейския съюз, като най-много са отговорите постъпили от Германия. Близо 3 милиона показва първоначалният анализ на резултатите. Европейската комисия все още се въздържа от официални коментари. От Брюксел съобщиха единствено броя на участниците. Предстои еврокомисарят по транспорта да информира колегите си, след което ще бъдат обсъдени следващите стъпки, информира говорител на комисията. По искане на Европейския парламент, Брюксел в момента проверява как да се процедира със смяната на часовото време, което е задължително за всички страни членки. Изрично се споменава, че проведената анкета не представлява референдум и няма да има единственото решаващо значение при дискусиите. При допитването участниците можеха да избират между няколко варианта. Да се запази сегашния модел, да се премахне изцяло, както и към какво време да се придържаме в бъдеще. Само лятно или само астрономическо. Резултатите показват, че темата е особено чувствителна за германците. Противници на смяната на часовника са също така балтийските държави и Финландия. Каквото и решение да се вземе, то трябва да важи за целия съюз, гласят европейските правила. В момента Европейският съюз е разделен на 3 часови зони, като България, Гърция и Румъния са с 2 часа пред Великобритания и Португалия. Останалите страни са по средноевропейското време, с 1 час зад нас и с 1 час пред Лондон и Лисабон. Отново у нас. Агенцията по безопасност на храните започна проверки в обектите за производство и преопаковане на млечни и имитиращи продукти, които имат мляко в състава си. От контролния орган информираха още, че е изменена и наредбата за специфичните изисквания към млечните продукти. Основните промени се отнасят към търговията на имитиращи продукти с мляко в състава. Те трябва да са опаковани в потребителски опаковки още на етап производство в предприятието. По тази форма да се предлагат в търговската мрежа на отделни щандове или обособени места с надпис «Имитиращи продукти», на които не се предлагат млечни продукти. Тези изисквания влизат от 14 октомври тази година. На етикетите трябва да се посочва имитиращ продукт и ясно да обозначена съставката, която е използвана като частичен или пълен заместител. Необходимо е шрифтът на информацията да е достатъчно четлив. Произведените имитиращи продукти, чието етикетиране не отговаря на изискванията, могат да се предлагат на пазара до изчерпване на наличните количества, но не по-късно от средата на януари следващата година. Епидемията от антракс в югоизточните райони на Франция все още не е овладяна. До момента са засегнати 28 ферми, в които се отглеждат крави, овце и коне. От началото на месец юни, когато беше установен първият случай, жертва на болестта са станали десетки животни. Според местните медии, сегашната епидемия е най-всеобхватната от 20 години насам. В началото на август от префектурата на департамента издадоха заповед, с която задължиха всички фермери в засегнатите общини да имунизират животните си, но това не е станало, тъй като има проблеми с доставките на ваксината. Испанската фирма, която я произвежда, е пред фалит и не е изпълнила поръчките. Според Земеделското министерство в Париж, зарази с антракс се появяват редовно в определени региони на Франция, но до сега случаите са били единични, като всеки път огнищата са били по-малко от 10. Експертите са на мнение, че за сегашната епидемия е виновна комбинацията от климатични и геологически фактори. За заразените животни, оставени без лечение с антибиотици, болестта често протича с фатален край. Заразата е опасна и за хората и се причинява от бактерията Bacillus anthracis. Спорите на бактерията остават жизнеспособни в почвата десетки години и така растения, които служат за храна на животните.
Най-малко 300 000 са фиктивните ушни марки на овцете и козите в България. Данните изнесе българския евродепутат Момчил Неков. Той отправи питане към Европейската комисия относно средствата за идентификация на селскостопански животни от рода на дребни преживни животни в страните членки. Въпросите на члена на Комисията по земеделие и развитие на селските райони към Европейския парламент са продиктувани от породилите се съмнения в обществото за фалшиви ушни марки на дребни преживни животни и случаите на получаване на европейски субсидии за виртуални овце, както и все по-честите питания на животновъди за промяна на средствата за идентификация на животните. Експертите предлагат използване на метода търбушни болуси за маркиране на животните. Търбушният болус представлява керамичен цилиндър с дължина между 5 и 8 см и ширина между 1,5 см. Във вътрешността му е поместен микрочипът. Търбушният болус се използва за идентификация на преживните животни, най-вече говеда, овце и кози. Той се подава през устата и след преглъщане попада в стомаха на преживните и остава там. След това микрочипът се разчита от четящо устройство. Към този номер се добавя и номерът на ушната марка на съответното животно, а данните се подават в идентификационната система на националната база данни. Евродепутатът пита: може ли комисията да предостави информация за това какви средства за идентификация на селскостопанските животни се използват в държавите членки и да посочи в кои държави се използват търбушни болуси. Това е централната емисия новини. Ето какво следва. До какво води липсата на хидроспециалисти у нас? Стартира онлайн платформа за еврофинансиране. И още път падачи яйца на фермерския пазар пред земеделското ведомство. Напояването и укрепването на напоителните съоръжения трябва да стане приоритет за Министерството на земеделието, съветват специалисти. В момента ведомството е оставило темата на страни, докато мрежите за поливане се рушат всеки ден. Засилва се и проблемът с недостига на хидроспециалисти у нас. В най-близко време няма да има такива. Липсва желание в младите хора да учат и работят в сектора, коментира доцент Петър Филков, преподавател в Университета по архитектура, строителство и геодезия. В близките 10 години няма да има кой да се грижи за водните и канализационни обекти у нас. Като страна ние непрекъснато губим своя капацитет, тъй като все повече хора се пенсионират и престават да се занимават с тази дейност. В последните промени на закона за водите се предвижда създаване на държавно предприятие за управление и стопанисване на язовирите, което да поеме всички общински язовири, които не могат общините да ги стопанисват. И големия въпрос е: кой ще работи в това предприятие? Познавайки студентите, които са завършили в нашия факултет, в нашите специалности хидромелиоративно и хидротехническо строителство до сега и какъв е приема в момента, практически нулев, излиза, че в скоро време ние няма да имаме специалисти. Друг съвет на експертите е агроведомството да търси механизми и начини, с които да се финансира реновирането на най-рухналите напоителни системи. Необходимо е да се преразгледа и стратегията за хидромелиорациите, изготвена от консултанти на Световната банка. Тя е неработеща за нашите условия, но ако бъде променена, би имала успех, допълват специалистите. Стъпка по стъпка да се тръгне в посока и да има желание нещо да се случи, тъй като в момента то се случват неща, но все лоши. И голямото ми опасение и големия ми страх е, че с течение на времето катастрофи като тези, които се случиха в село Бисер и в град Мизия, ще стават все по-често и все по-големи. И то въпреки ушким усилията на държавата нещо да се направи, но тъй като нещата не са подплатени от хора, които да ги свършат качествено и на време, и когато няма средства това да се свърши, ми съжалявам, но просто системите ще продължат да се разпадат поради старост и, нека да кажем, амортизация така. Не се използва опита на специалистите от науката, които могат да допринесат за съживяването на напоителните системи. Ако не се започне работа в най-скоро време, в близко бъдеще проблемът с напояването в земеделието ще ескалира. По инициатива на евродепутата Андрей Новаков, в
полза на българските стопани, вече активна онлайн търсачка. Тя предоставя информация за всички отворени приеми по европейските фондове и програми. Европейските възможности за финансиране са толкова много, че човек трудно може да се ориентира в цялото море от информация. За българските земеделски производители времето е ценен фактор. Затова инициативата на Андрей Новаков е икономически логична. Създадохме онлайн търсачка, нарича се Еврофинансирай, и всеки безплатно на български в рамките на 30 секунди може да намери отворената в момента програма за неговия проект. Така че без да ходиш някъде при консултант, без да ходиш до областен информационен център, намираш програмата. Нещо повече, освен че можеш да прочетеш на български за нея, обяснено е, има място, където кликаш и директно ти излизат документите, които трябва да попълниш. Онлайн търсачката обхваща без изключение всички европейски програми. Търсачката се казва Еврофинансирай, намира се на моя сайт, спокойно могат да го проверят и... Пак казвам, в рамките на 30 секунди до 1 минута спрямо критерии, които си задал, ти подава програмата, която в момента е отворена да финансира твоята идея. Евродепутатът Андрей Новаков води битка и за намаляване на бюрокрацията. Контрола, проверките до голяма степен са част от тежката бюрокрация, с която хората се занимават, те да бъдат базирани на риска. И ако един бенефициент е изряден и показва в миналото, че всички проекти, които е изпълнявал, не е злоупотребявал, не е бъркал, то тогава той заслужава по-малко проверки. На обратната страна е тези, които дали по неволя са сбъркали нещо в изпълнението или умишлено са злоупотребили с европейски средства, то тези бенефициенти ще попадат в списък, в който ще изискват повече проверки, защото тогава това е обосновано. Евродепутатът Андрей Новаков е гост в едно от следващите издания на предаването «Брюксел в превод» с водещ Валентина Спасова. Директни плащания като компенсация за загубите, които проистичат от търговската война с Китай, ще получават американските фермери от началото на септември. Специална програма на Земеделското ведомство ще предостави за целта близо 5 милиарда долара. За разлика от европейската практика, в Съединените щати плащанията ще отчитат стойността на тази годишната продукция на всеки един стопанин. Предвидено е субсидията да бъде най-много в размер на половината от тази стойност. Освен тази директна финансова помощ от Вашингтон, обещаха мащабно изкупуване на аграрни суровини, засегнати от несправедливите ответни мерки на Пекин, както ги нарече президентът Доналд Тръмп. За целта ще бъдат разделени 1 милиард и 200 милиона долара. Така изкупените продукти ще бъдат предоставени на хуманитарни програми в помощ на развиващите се страни, както и на организации, които се грижат за бездомни американски граждани. Още през юли Белият дом обяви, че ще предостави 12 милиарда долара в подкрепа на фермерите, като лъвският пай близо 4 милиарда ще бъде за производителите на соя, които ще получат по 81 долара за тон, нереализирана на външните пазари продукция. Други 290 милиона долара са предвидени за изкупуването на свинско месо, като за всяко животно ще се плащат по 8 долара. С 277 милиона долара ще бъдат подпомогнати производителите на памук. Максималната сума, която един фермер може да получи, е 125 000 долара. И отново у нас. Специалните качества на пътпъдъчите яйца. Това беше фокусът тази сряда на традиционния фермерски фестивал пред Земеделското ведомство. Птицевъдът Младен Кузманов от Костинбродското село Царичина отглежда над 450 птици. Здравословното хранене е негова лична кауза. Качествата на пътпъдъчите яйца са известни. Редно е обаче героят на поредната фермерска демонстрация сам да разкаже за тях. Едно кокоше яйце се равнява на 4 пътпъдъчи яйца по хранителни стойности. Съдържа невероятен спектър от всички витамини, необходими за изграждането на човешки организъм. Не случайно японците, всяко детенце, което се е родило и направило 3 месеца, всеки ден взема по едно пътпъдъчи яйце сутрин сурово. Отбелязвам сурово. Освен че са богати на витамини, на цинк, магнезий, калий, фосфор, манган и на желязо, пътпъдъчите яйца не крият никакви рискове за човешкото здраве, като обичайната салмонела, например. Пътпъдъчето яйце не може да има салмонела. Това се дължи на високата температура. Значи
температурата на подпъдъка е 40-41 градуса, а салмонелата до 38 градуса се развива. Така че там е невъзможно да съществува такава болест. Другото нещо, което е, те са издръжливи в смисъл такъв, ако кошето има трайност 20 дни, то подпъдъчето преспокойно изкарва от месец до 45 дни. Ние не си позволяваме, естествено, това нещо, защото има текучество и имаме пазара все още, дай Боже. Но е доказано, че те са много по-издръжливи на температури и във времетраене, като трайност. Като месо също е много здравословно за храна. Страшно диетично е. Това, което пропуснах да кажа за яйцата, че възрастни хора, над 55, над 60 години дори, без проблем се употребяват по 4 яйца дневно. Въпросът с какво се храни българина днес идва естествено и логично. Защо моделът на яйцето може да послужи като пример за простия смисъл на човешкото съществуване? Сладката раздумка с фермера Младен Кузманов. Гледайте в Агротемата днес. Полеземеделие, което щади земята и дава възможност на растенията сами да подскажат целия си потенциал, е целта на екопроект под Шипка. Екипът на Агро ТВ го засне по време на тържествата за епопеята и така потърси посоки за даровете в долината на розите. Ето как за стария земеделски опит на България ни подсещат чужденци. Това не е градина, това е зеленчукова джунгла. Посреща със смях моето учудване София Робъртс. Истинският познавач е моят съпруг, но той в момента не е тук, уточнява тя. Дошли са преди 14 години от покрайнините на Лондон. Имат още 4 такива градини наоколо, а тази я гледат от 4 години. Закупили са и площи, които няма да пипат, а ще ги оставят, като действащ резерват на щедростта на земята българска. По златните кубета и паметника на свободата. Целта на експеримента е в рамките на балканския екологичен проект да щадят почвата, да засъдят в непосредствена близост не само боб до боб, домати до домати и всякакви монокултури, а чрез разнообразието и несъвместими на пръв поглед съчетания да осигурят на растенията повече хранителни вещества, да ги защитят от вредители. Всъщност това е добре забравен стар опит на нашите баби и на българските стопани, които знаеха как да се грижат за майката земя. Подсилва с лични спомени коментара си кметицата на града Василка Панайотова. Ето още от експеримента в действие. Тук можете да виждате доматите близо до тиквички и близо до боб. И ние приятеляме всички продукти да разбереме кой е най-добрият начин. А вие сте тук може би вече от 4 години? В тази градина, да, работим тук за 4 години. Ето така културите, зеленчуци, билки, плодове и цветя разкриват цялата си палитра от качества. Например, черния оман, който е полезен не само за чай, но и биомаса за другите растения. Можете да видите, че нашата градина изглежда малко дива. За нас, защото не използваме химикали, много, много е важно да направим естествен баланс. Още за този екоексперимент на англичаните у нас и начина по който те напояват земята си. Гледайте в първото издание, посветено на град Шипка, на предишната му и днешна слава в предаването «Говори България» тази неделя от 18 часа. И към света на дивите животни. Европейската змиорка вече официално със статут на застрашена от изчезване. Видът беше вписан в червената книга на заплашени животински и растителни екземпляри. Учените все още не са разгадали точните причини за драстично намаляващата популация. През своя живот, продължаващ в дивата природа до 50 години, змиорките изминават повече от 16 000 км от Саргасово море до Европа и обратно. Женските хвърлят хайвера си във водите на Атлантическия океан югоисточно от Бермудските острови. След оплождането и излюпването, миниатюрните ларви остават между 1 и 3 години в океана, като се носят по теченията и постепенно се доближават до Европа, преодолявайки около 8 000 км. Вече поотраснали, те се изкарват
изкачват по реките на континента, където прекарват по-голямата част от своя живот. В последния етап рибките, които могат да достигнат размер от 1,5 метра и тегло от 6 кг, отново поемат на запад, за да хвърлят хайвера и да го оплодят в родните води около Бермудите. Редица проучвания показват, че днес до европейските брегове достига 95% по-малко екземпляри, отколкото през 70-те години на миналия век. Учените предполагат, че намаляването на популацията се дължи на климатичните промени, все по-големите количества замърсители в реките и океана, както и въздействието на човека. През 2007 година Европейската комисия издаде регламент, с който призова страните членки да съставят планове за защита на змиорките. Миналата година беше въведена и 3-месечна забрана за улов, която важи за Северно и Балтийско море. Така екипът ни обобщи днешния 29 август. Късната емисия започва в 22 часа и 30 минути. Не я пропускайте! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.